Здравейте, хора! Мисля, че не съм качвала от някъде декември месец. Искам да направя... Това клипче по принцип го правя сега, за да мога да ви питам какви видеа да правя, защото вече ми омръзва, става ми тъпо и искам да правя клипове, които ще са като такива видеа. В смисъл ще ги едитвам, ще ги оправям, а не като, например, първите ми видеа, тези видеа, които ги са ми в момента в канала и просто не искам да са същите, затова ще ги едитвам. Съжалявам, че не съм едитвала от много отдавна, но не че едитвам не съм добавила клипове, за което много съжалявам. Затова долу в коментарите ще са всичките ми социални мрежи, като Facebook, Skype, не знам дали ще сложа, Tumblr и други такива неща, като Instagram, да. Просто долу в коментарите искам да ми напишете какво да правя. Да. Чао!